Пършандейте, нека то видео, кими ни е проблем. То ми ме е джейт. Периметри не трекам жит от ДК. Реси профолчене си колянден вето в тази сегмента. ОБ 4 см, БД 5 см. Но кя мото ми, пълно е вето пе фейме се насеяна, а що си тият периметри да е суприна. Тащна, Пър спори, пешено им кто О, кто Б, кто Ц. Тащи. Джиньер цен. Га теорема е пор, е Евклидит, кеми се Ц, на катрур, още пара бъртме, на катр херпес. Ц на 4 ур още барабарт ме 20. Това е Ц я още рънья 4 ур е 20. Ц борази ме 2 рънья 4 ур е 50. Барабарт ме 2 рънья 4 ур е 50. Това ще джейм Б. Как теория има? Е дюйт е Евклидит кеми. Б на катрор барабарт ме 5 хер 5 плюс котър. Б на катрор барабарт ме 5 хер 9. Б на катрор ще барабарт ме 5 хер 9 катърте 5. Пробва я. Рънья 4 ура е 4-та 5-шит. Нам хер 5, би бен чеш 4-та 5-та. Прам. Би бен че Б, още 3 рънья 4 ура е 5-шит. Тащи джим О. Про га теорема е дюйт, па е дюйта, е Евклидит. О барабарт ме котър, хер котър плюс 5. О я котър. Хер е 9, 36. О я га теорем фалли. Про о я аж джошт. Сантиметра, куптовът като. Таш джейм периметрин е тръканшит. Периметри тръканшит О, Д, К. Още барабартме. Паш ми тума пост. Савайте да е като помоня. Джаш сантиметра. Джаш плюс трера няка трура песшит. Плюс дърняка плюс кота плюс 5 нонт. Плюс нонт. Про китки от Про от нон сантиметра. Периметри тръкнашит от дък. Още 5 мобрит плюс 3 рънняка троре е 5 сантиметра. Тащи джейм суприна на тръканшит. Суприна на тръканшит от ДК. Още ние дюйта база нънт. Хер Ц да ме фан дюйро няка троре песшит. Суприна на тръканшит от ДК. Ще барабарна кто фие што им нънт ро няка троре песшит сантиметра катрор. Про кьо ж зжидя е детюрас в фиал. Фалин дейн.